Да се молим за Валентин, син на наша сестра от Стара Загора, с много висока температура. Бъдете благословени. Ще се молим и за Валентин. Брати и сестри, молете се за моя син Жозеф, който има остеомиелит и болест крак на Шарко. Казва се крак на Шарко болестта. Ваша сестра в Господа, да не отиваме на операция, да не отиваме и в болница. Слава на Бога, брати и сестри, малката Дария е изписана от болницата, нормализира температурата. Благодаря ви, че се молихте за Дария, сестра в Господа. Това е. Другите ги знаете. Кажи за дядо ти, за очите. Брат Тодор Патриков каза, че е закъсне и помоли да се молим за сестра от залия и за Христа. Молите се, защото има в молитва Господ да премахне болките от гръбначеца, от гърба, гърдите и кистите от бъбриците. Молете, да даде изход да бъде пробив и победа да зарадва, да не зарадва. Ако някой има нужда от книги, първа, втора част да ми се обади. Първа, втора част и изцерение чрез вяра. Също има там да ни ги остава отгоре. Да се молим и също така за брат Танко. Той се е оперирал тясното око от Перде. Глаукома ли беше? И след това, преди години и сега Пердето отново се е появило. И казва, помолете се за мене. Това Перде. Аз съм свидетел, нали, на 5-6 души, Господ и Сири, сестра Здравка, други сестри, след като се молихме, те ходиха на преглед, казаха, ама какво перде, ти нямаш перде, нали. И така, да се молим и за тия хора, ще се молим и за тия хора, които са на... Вече няма да ги четеме, защото се появиха хора, които негодуват. Защо децата ми са в този списък, те са живи и здрави. Защо се молите за мене, защо пък не се молите и така нататък. И така, понеже Бог ги знае, издигаме ги пред Бога, много пъти сме ги чели, много пъти сме се молили и ги представяме пред Бога. А вие в лични се молите и се молете за тях, защото подозирам, че има хора с контролиращи молитви, нали, тебе обвиняват, че много говоря за магиосници и сатанисти, но това е истината. И когато ние се молим за някой болен, от тия хора може да има сатанисти, които да се молят с обратни молитви. И затова Бог знае, когато тайно се молим за тия хора. Всеки в собствения си дом, те няма да знаят кога се молим. И така Господ да действа. Вярваме, че Бог е по-силен. И аз усещам това, което ви казвам, макар че ми се обаждат хора и казват това, което ти казваш, да върне Господ магиите и клетвите на главите, не е ли също клетви? Не е ли също клетва? Ами, не знам клетва ли е, но аз усещам, когато, нали, казвам ви, в четвъртък бехме на погребението на Мирослав, там стоях прав цел в църквата, след това ходих много време пеша, много далеч там из гробищата, много се изморих и бех много зле и вечерта усещах страхотни нападения и когато изговорих тия думи, видях, че някакъв
мъж идва срещу мен, е такъв с кожа, но яко озлобен, и когато казах да се върнат клетвите им на главите им, този мъж изчезна и избега. Какво означава това? Означава, че ние имаме право да се молиме тия духове да се махат от това събрание. И знаете какво направи апостол Павел с тия, които се противеха? Предаде ги на Сатана да се спасат душите им. И аз знам, че някои хора ще пострадат, защото са много упорити, много нахални. Други пък ме обвиняват, че не знам какво съм ги свързвал с магиосници и с не знам какви, като не разбират за какво става дума, но пред Бога всеки се отговаря, защото Господ знае, помисли, знае какво говорим, знае как се молим. И така ще се молим и сега за тия хора. Брат Христо е написал още тук за Илия, баща на брат Веско, за Катя, не, за Коста, който е в Германия и семейството му, за Данчо в затвора, излизам в затвора, за Виолета и Маргаритка, и за сина и Панчо, къв беше на Маргаритка, сина и? Димо. Димо, за Димо. Трите възрастни сестри, които... И за всички възрастни сестри. Ай, за по-младите сестри и за... Вече, и за децата ще се молим. Които да. Не могат да дойдат на събранието. А, които не могат да дойдат на събранието. Да се молим и за тях. Добре, да се молим. Господи, благодарим и ти, славим и ти, величаем и ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, благодарим и ти, че си ни привлекал към себе си. Благодарим и ти, че си ни те открил, Господи, за да знаем кой е Господ Исус Христос. Благодарим и ти, че си ни изпратил и утешителя. Благодарим и ти за всичко, което вършиш в нашия живот. Благодарим и ти за вярата, която си ни подарил, за надеждата, която имаме за вечния живот и за любовта, която си ни дал и с която си ни обикнал и искаш от нас тия две не толкова сложни неща. Да обичаме Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе си. Амин. Прости ни, Господи, че не сме ги изпълнявали тия две заповеди, а имало и сигурно още има някои хора, които не ги обичаме, които не сме им простили и затова сега ние пред теб казваме, прощаваме на всички човеци, които са ни оскърбили, които са ни мразили, които са вършили зло против нас, които са говорили, които са ни клеветили, предавали. Ние им прощаваме и те молим и ти, Господи, да им простиш. Слава да бъде името ти. Издигаме този списък, който ти го знаеш и тук има тежко болни наши брати и сестри. Господи, да ги развържеш, да ги освободиш от насилията на дявола. Както развърза кадаринеца, така развържи и тех и ги пусти на свобода. Да бъдат смислени, свободни, спокойни. Има и тежко болни, болни от рак, от тумори, от диабет и от други болести. Господи, молиме ти, ти ги знаеш, ти си везде с Бог. Алилуя. Те са издигани пред теб, пред твоя небесен престол много пъти. И те молим и да погледнеш сега милостиво и да издадеш заповед от престола на благодата, да дойде сила за изцеление върху телата им, върху душите им, върху духовете им, върху домовете им. Да бъдат изцерени, Господи, и да прославят Твоето име. Знаеме, че много хора искат да влезнат в този списък, всички казват, пиши имен, пиши имен. Но ние те молим, това са по-тежките случаи, помилвай ги, благослови ги, молим ти за брат Станко и църквата в Дупница. Некои там пак са се разсърдили и са напуснали църквата, моля те, Господи, продължавай да държиш брат Станко да говори истината, независимо от това дали хората ще се сърдят, когато им се каже истината. А него го и цари. И цари дясното му око, разкъси това перде, което лекарите са го разкъсали, сега и ти го разкъса и Душе Свят и в името на Исус.
да може да чете Библията и да служи пред Тебе на Твоя народ. Молим Ти за Данчо, който е в затвора, и други брати и сестри, ако има вярващи по затворите, помилвай ги. Смили се на Илия, Господи, той е немощен. Смили се над Коста и целия му дом. Смили се над Катя, Господи. Смили се над Виолета, над Маргаритка. Господи, помилвай ги. Слава да бъде името Ти. Милост, Господи, за брат Патриков, който не може в момента да дойде за късне. Там, където е, бъди с него. Амин. Господи, молим Те за дядото на брат Юлиан. Изцери очите му, помилвай го, утвърди го във вярата. Молим Те сега, мини от глава на глава, от сърце на сърце. Със силата си, Душе Святи, изцерявай и примахвай главоболия. Изцерявай очи. Изцерявай уши. Изцерявай сърца. Изцерявай диабет. Изцерявай бъбреци. Изцерявай кости. Изцерявай стави. Изцерявай разширени вени. Изцерявай жлъчки. Изцерявай черен дроб. Изцерявай туморни образования. Изцерявай демонични атаки, разпръсвай бесовете да се махат от домовете ни. Молим Те, Господи, мини и през домовете ни и влезди в нашите домове с Твоя поздрав. Мир вам! И Божия мир да остане в домовете на християните. Да бъде на това събрание. Да бъде с всички Твои люди, където и да пътуват, където и да са. Пази тия, които са по пътищата, които пътуват по море, по въздух. Бъди с тях, пази ги от катастрофи. Да се прибират живи и здрави по домовете си и до мястото, където са тръгнали. Молим Те, благослови и нашите управници. Вразуми ги. Господи, освободи ги от сребролюбието. Освободи от алчността. Освободи ги от властолюбието. И молим Те, постави ни управници, които обичат Твоя народ, а не само себе си и не само тия, които са около тях. Молим Те да опазиш България от война, от катастрофални земетресения. Помогни, молим Те, на тия, които са пострадали сега от това ново наводнение. Молим Те за тия, които са пострадали миналата година. Все още са в утеснение, но най-вече дай на едните и другите, Господи, да се размислят, да помислят, защо стават тия неща с тях и с техните домове. И да дойде дух на покаяние върху България. Дух на събуждане и на съживление. Дух на опомняне, на свестяване. Народа ни да се свести и да се опомни. Молим Те, Господи, бъди и с тия, които управляват България, давай мъдрост, давай им знание, разбиране, които са искрени, верни българи. Моля Те да опазиш България от външни врагове, които мразят България. Моля Те, Господи, да опазиш всички Твои люди по целия свят, Амин. Които са в отеснение, които са преследвани, които са избивани. Милост за Твоите деца, Господи. Амин. Защото вярваме, че ние сме едно стадо с един пастир. Амин. И помогни ни, Господи, да изчезне. Той е фарисейския квас. Тая гордост, деноминационна гордост, църковна гордост, сектантска гордост. И да приемаме всички уния, за които Ти си умрял, за които Ти си пролял кръвта си.
Господи, сега поросини със Своята кръв, очисти ни от всяка неправда, беззаконие, наследствено обременено с отклетви от заклинания. Господи, помилвай ни. Моля те, разпръсни враговете. Господи, помилвай всички Твои люди по целия свят. И сега да направим отричането и после. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при Теб с вяра. Идвам при Теб с вяра. Че Ти си Божия Син. Че Ти си Божия Син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Съзнателно и несъзнателно. Съзнателно и несъзнателно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешавали против мен. Които са съгрешавали против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. И до десета рода. И до десета рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Или поради клетви. Или поради клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничество. Магиосничество. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. И замени ги с благословение. И замени ги с благословение. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб. Че като дойде Син Божий. Че като дойде Син Божий. Ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. От духа на Антихриста. От духа на Антихриста. От духа на лъжепророка. От духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им еретици. И от всичките им еретици. И от всички предатели. И от всички предатели. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Искам тук на земята. Искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб. Да бъда с теб. С твоите свети. С твоите свети. С твоите ангели. С твоите ангели. Затова те приемам. Затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен универсален лекар. За мой личен универсален лекар. И те моля, освободи духа ми. И те моля, освободи духа ми. От всякакво демонично влияние. От всякакво демонично влияние. От всякакво еретическо влияние. От всякакво еретическо влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цели тялото ми. И цели тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. И сега като се съединявам с Божия дух. И сега като се съединявам с Божия дух. И тялото на Господ Исус Христос църквата. И тялото на Господ Исус Христос църквата. Заповядвам ви. Заповядвам ви. Магиоснически. Магиоснически. Зли. Зли. Окултни духове. Окултни духове. Напуснете тялото ми. Напуснете тялото ми. Напуснете дома ми. Напуснете дома ми. Напуснете роднините ми. Напуснете роднините ми. Напуснете църквата. Напуснете църквата. И отивайте там, където Бог е определил място за вас.
и отивайте там, където Бог е определил място за вас. На жежените игли. На жежените игли. И на жежените стрели. И на жежените стрели. Които сте приготвили за нас. Които сте приготвили за нас. Да се забият в собствените ви тела. Да се забият в собствените ви тела. За да се спасат душите ви. За да се спасат душите ви. В името на Исус. В името на Исус. Амин. Амин. Може да седнете, ако има откровение. За благодарностите, които отправихме пред Бога, виждам брат Петър да носи огромен разноцветен букет цветя за болните от всякакви тежки болести и въобще от болести. Виждам болнично отделение, чисто, спретнато, с бели легла, на които лежат болните. И един лекар обикаля и следи състоянието им. За дялото на Юлиан виждам една кола с силно светнати фарове. За управляващите, свещените се молят пред входа на парламента. Амин. Да започват свещаните и събраните с молитви, като промоли. И когато се молихме с изповедта и се отричахме, виждам жътва. Преди време гледах един филм Жътвата и в този филм се виждаха накрая огромни ниви и всички се бяха събрали, всеки със своя комбайн и влязаха в нивите и ги ожънаха. Бог да благослови реколта. Амин. Бог да ви благослови. Амин. Сънувах сън, че идва някакъв човек, аз съм на село, и той казва, аз съм доктор. Трябва да ти кажа, че всички жители в това село са болни. И аз съм болен. И аз съм болен. Това беха думите му. И като се събудих, се размислих, там научих на времето, че точно до Лукомарското поле е паднал един облак от Чернобил, който е бил с много голяма радиация. И за много късо време много хора си отидаха, нали, те не го признават, обаче свещеника в до Лукомарци, той е покойник вече, Иван Михов, ми каза, че 1986 година от 15 юли до 15 август са погребани 30 души. Почти всеки ден имало погребени. Има там една такава книга в църквата, където си записват венчавки, кръщенета, дебела книга. През 1900 година оттам е започнало. Долукамарци през цялата година са починали 6 души. През цялата година. А тук за един месец 30 души. И когато я потърсих тая книга, оказа се, че я няма там в църквата. И аз отидах в митрополията да я потърса. И там секретара на патриарха ми каза, тук е книгата. Но не може нито да ти я даде, нито да я видиш, но е тук в митрополията. Защо? За да не се говори истината. Това ли трябва да прави църквата? А църквата трябва да говори истината, това е истина. А защо стана така? Защото когато ме облъчиха с лъчево оръжие, ме нахраниха с изотопи, чух глас от небето. Атеистите и антихристите хранят активните християни с изотопи и ги облъчват с лъчево оръжие. Но ще натрупам радиацията на главите и на техното потомство. Ето с пълна отговорност го казвам това в Божия храм. Ще натрупам радиацията на главите. И тогава ме извика майор Николов от Държавна сигурност. И от вратата се развика срещу мене. К.
какви глупости говориш? За каква радиация и за какви глупости говориш? Господин Николов, глупости ли бяха това? Глупости ли са? И сега, в България в момента има 300 000 болни от рак. Чувате ли? 300 000 болни от рак. Голяма част от това е радиация. А потомството на тия, които ви хранат изотопи, на тях и потомството, и тойното потомство. Има ли изход? Има. Господ даде изход. Който се помири с брат си, изключи мирен договор с Небесното царство, ще бъде и царен от всяка болест, всяка напаст и рака. И рака. Но трябва да сключи мирен договор. Освен да сключи мирен договор, трябва да се помири с брат си, с сестра си, с родината си, с баща си, с майка си. Защото тия две неща, много хора казват, абе, сключих мирен договор, повтори го 10 пъти мирния договор, а има ли човек, който да браниш? Ами да, има един ми прави номера там, някакъв нещо, някакъв, ами няма да стане. Няма тия неща, трябва да се изпълнат и едното и другото. И едното и другото. Ако не можеш да отидеш при него, ако не можеш да потършиш, да се помириш с брат си, моли се за него, благославяй го, моли се Бог да му прости греховете, за да се освободиш от всякаква омраза. Защото помненето на злото, казва Свети Йоан Кръщатски, това е печата на Антихриста. Ако помниш злото, печата на Антихриста е върху тебе. Някой ти е направил зло преди 50 години и то, направи ми зло, а той ще види. И така, сега да продължиме с Божието Слово, понеже минаха Възкресението, остана Възнесение Господне, то ще бъде през седмицата, ще говорим за него, може би във вторник. И почваме Евангелието от Йоанна, първа глава. В начало беше Словото, и Словото беше у Бога, и Бог беше Словото. То беше в начало у Бога. Всичко чрез Него стана. И без Него не стана нито едно от това, което е станало. В Него имаше живот. И животът беше светлина на човечеството. И светлината в мрака свети, и мракът я не обзе. Имаше един човек, пратен от Бога, името му Йоан. Той дойде за свидетелство, да свидетелства за светлината, да всички да повярват чрез него. Той не беше светлината, а беше пратен да свидетелства за светлината. Съществуваше истинската светлина, която просветява всеки човек, идващ на света. В света беше и светът чрез него стана, но светът го не позна. Дойде от своите си и своите го не приеха. А на всички уния, които го приеха, на вярващите в неговото име, даде възможност да станат чеда Божии. Те не от кръв, ни от поход плътска, нито от поход мъжка, а от Бога се родиха. И Словото стана плът. И живя между тях, между нас, пълно с благодат и истина. И ние видяхме славата му, слава като на единороден от отца. Иоанн свидетелстваше за него и викаше, думайки, той беше за когото казах, идещия след мене ми изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. И от неговата пълнота всички ние приехме и благодат въз благодат, защото законът бе даден чрез Моисея, а благодата и истината произлезе чрез Исуса Христа. Бога никой никога не е видял, единородният син, който е в недрата на отца, той го обясни. И това е свидетелството на Йоанна. Когато юдеите проводиха от Йерусалим, свещеници и левити
да го попита, кой си ти? Той изповяда и не се отрече. Той изповяда, не съм аз Христос. И попитаха го, а що си? Илия ли си? Рече, не съм. Пророк ли си? И отговори, не. Тогава рекла, кой си? За да дадем отговор на ние, които са ни пратили. Какво казваш за себе си? Той рече, аз съм глас на викащият в пустинята, оправете пътя Господен, както е казал пророк Илия. А пратените бяха измежду фарисеите. Те го питаха и му рекоха, защо тогава кръщаваш, ако не си Христос, ни Илия, ни пророкът? Иоанн им отговори и рече, аз кръщавам с вода, но посред вас стои един, когато вие не познавате. Той е идещият след мене, който ми изпревари и комуто аз не съм достоен да развържа ремека на обущата му. Това стана на видвара отвъд Йордан, дето Йоан кръщаваше. На другия ден Йоан вижда Исус, че отива към него и казва, ето агнецът Божий, който взима върху си греха на света. Този е за когото аз казах, след мене иде мъж, който ми изпревари, защото съществуваше по-напред от мене. А аз го не познавах, но за да стане той явен на Израил, затова дойдох да кръщавам с вода. И свидетелстваше Йоан, казвайки, видях духа да слиза от небето, като гълъб и остава върху него. Аз го не познавах, но оня, който ми прати да кръщавам с вода, ми рече, над когото видиш да слиза духът и да остава върху него, този е, който кръщава с Дух Свети. И аз видях и свидетелствувах, че този е Син Божий. На другия ден пак стоеше Йоан и двама от учениците му, и като се вгледа в Исуса, който вървеше, рече, ето агнецът Божий. Като чуха за него тия думи, двама ученици отидоха подир Исуса, а Исус като се обърне и ги видя, че идат подир му, казва им, какво търсите? Те му отговориха, рави, което значи учителю, де живееш? Казва им, дойдете и вижте. Те отидаха и видяха, де живее, и пристояха оня ден при него. Часът беше около десетия. Един от двамата, които бяха чули за Исуса от Йоана и бяха тръгнали след него, беше Андрей, брат на Симона Петра. Той пръв намира брата си Симона и му казва, намерихме Месия, който значи Христос. И заведе го при Исуса, а Исус като се вгледа в него рече, ти си Симон, син Йонин, ти ще се наречеш Кифа, което значи Петър, камък. На другия ден Исус поиска да отиде в Галилея и намира Филипа и му казва, върви след мене. А Филип беше от Витсаида, от града на Андрея и Петра, Андреев и Петро. Филип намира Натанаил и му казва, намерихме Исуса, сина Йосифов, от Назарет, за когото писа Моисей в закона и говориха пророците. А Натанаил му рече, от Назарет може ли да излезе нещо добро? Филип му казва, дойди и виж. Исус видя Натанаила да отива към него и казва, ето истински израелтянин, у когото няма лукавство. Натанаил му казва, отде ме познаваш? Исус отговори и му рече, преди Филип да те повика, когато ти беше под смоковницата, видях те. Натанаил му отговори, рави, ти си син Божий, ти си царът Израил. Исус му отговори и рече, ти вярваш, понеже ти казах, видях те под смоковницата, по-големи неща от това ще видиш. И казва му, истина, истина ви говоря, от сега ще виждате небето отворено и ангелите Божи да възлизат и слизат над Сина Човечески. Амин. Това е първата глава на Евангелието от Йоанна. И така, днес ще поговорим и да си отговорим
всеки за себе си. Какво мисля аз за Исус? Какво мислиш ти за Исус? Кой е Исус? Кой е? Какво мислим ние за Него? Защото има опасност нашата вяра да не ни ползва. И ние да се окажем там, дето не е място. Апостол Павел казва, ако не вярваме, че Исус е възкръснал и няма възкресение, тогава празна е нашата проповед. Празна е и вашата вяра. Ако не вярваме, че Исус е възкръснал, ако не вярваме, че това, което писанието казва за Исус е истина, празна е вярата. Тогава празна е вяра. И затова ние трябва да вярваме на всичко, какво каза Исус на двамата, които отиваха към Емал. О, несмислени, да вярвате на всичко, каквото е писал Мойсей и пророците. Тоест, да вярваме на цялата Библия. Да вярвате, не така ли трябваше Исус да пострада, не така ли трябваше Той да бъде намразен. Какво каза на апостолите? Защото ние слушаме сега едни проповеди, християните трябва да бъдем всичко да им е добре, никой всички да ги уважават, всички да ги величават и така нататък. Обаче Исус казва, че не е така. Той казва, ще ви намразят без причина. Просто ще ви намразят без причина. И ако мене намразиха и вас ще ви бъдат. Но дерзайте, аз победих света. Не бойте се от това, че ви мразят. Освен, че Мойсей и пророците свидетелстват за Исус и пророкуват за Него, директно Святия Дух и Отец свидетелстват за Него. На няколко пъти, нали, ние четеме, че се чува гласа от небето. Той е моя възлюблен син, в когото е моето благоволение. Не го слушайте. Но Исус казва, ако не ми вярвате на думите, повярвайте на делата. Какви бяха делата на Исус? Чудесата, които Той извърши в Израел през тия 3 години и половина, когато свидетелства. Но тук ще дойдат атеисти, антихристи и ще кажат, и магьосниците вършат чудеса. В Египет магьосниците вършиха това, което Мойсей правеше и те правеха и ставаха чудеса. Екстрасенсите вършат чудеса. Какво означава това? Как да го познаеме? Кое чудо е от Бога и кое от магьосници? Трябва да знаеме, че магьосниците вършат лъжливи чудеса. Екстрасенсите правят лъжливи изцеления. Магьосниците правят лъжливи изцеления. Няма да ви изцели магьосника от рак. Той ще ви се подобри състоянието и след това ще ви се влуши двойно. Припомням си за Елена Занкина. За срам на българските преподаватели в Държавния университет, го казвам. 30 преподаватели от университета Свети Климент Охридски се наговарят и отиват при екстрасенската Пенка Михайло да ги лекува и да върши чудеса пред тях. Учители на студентите. И наистина тя свидетелства, че след като са минали през нея, им се е подобрило малко положение. И след това се е влошило страшно много. И самата тя след е усетила подобрение, но след това е попаднала в болницата, захарна болест, рак и други болести, от които след това, разбира се, Господ Исус Христос я изцели по чуден начин. Той знае всичко това. Така че техните чудеса са фалшиви. Директора на детската болница в Москва, чух го по телевизията на времето, когато Кашпировски се прославяше. И той казва, ако вечерно време Кашпировски се появи на телевизора, сутринта детската болница е пълна с депресирани деца. Фалшиви чудеса. И затова трябва да знаем какви чудеса върши Господ. Той ги върши такива, че те са трайни и истински.
Как мисля чудесата, които Господ извърши, да си спомним някой от тях. Тъщата на апостол Петър е болна от огница, има висока температура. Исус я докосна, температурата изчезна. Един слепо роден човек, прогледнал. И фарисеите го питаха, кой ти цели? И той им казва, наистина ли си бил стар? Викат родителите. Ние знаем, че той се роди слеп. Но кой го е изцелил, това не знаем, защото те знаеха, но не беше страх от фарисеите. Въздай слава на Бога! Ние знаем, че този човек е грешник. Кажи, кой те е изцелил? Дали този човек е грешник, аз не знам, но едно знам, че от века не се е чуло някой да изцели слепо роден. А ние знаем, че Бог не слуша грешници. Ти ли ще ни учиш нас? Ти целият в грах си роден. Дали е бил в грах роден? Вие разбирате ли какво правят фарисеите? Вярват, че той е бил роден в грах и затова е ослепял. Но преди това Бог нареди така, че учениците да го попитат. Поради че грах се е родил сляп. А той отговори. Поради че грах. А за да се яви Божията слава. А за да се яви Божията слава в него. И така, сакатите ходят. Като станат, те не ходят малко и после пак да им се връща болестта. Прокажените се очистват. Безноемите са освободени. Глухите чуват. И мъртвите възкърват. Сега ние знаем, че раджи йога, хати йога, не знам каква йога, те изцеляват, те възкресяват, но има такива случаи, където йогите казват, че ти спомням имената им, но спомням си, че един йога си повдигаше температурата на тялото до 42 градуса и я смъкваше с някакви упражнения, дишания и така както си беше повдигнал температурата в Белград, падна и умря. Не си спомням име, беше много известен по целия свят. Друг един им демонстрира и казва, сега аз ще излезна, ще се разхода тук из града и ще се върна. И си спира сърцето и те го пипат, нали? Лекарите казват, верно, пулса край, спрелен и тиша, умрял. И чака да се върне, обаче той не се връща. Много известен махараджа там, някакъв беше, не си спомням кой. Брат Кирил Йотов от тая църква беше пастир. Той се увлекал едно време по йогите и между тях е и Махатма Ганди. И той бил на една конференция в Швейцария, ако не се лъжа. Махатма Ганди прави чудеса. Но по едно време, казва един човек, припадна там на конференцията и неговите последователи, учителю, какво да правим? Той човек припадна. И той, какво бе? Викайте бърза помощ. И тогава, вика, в мен беше за първи път се замисли, къде съм тръгнал аз към това, след това Махатма Ганди. Ако това беше Исус, защото той е спрецени, че е възродилия се Христос. Ако това беше Христос, щеше ли да вика бърза помощ? Щеше ли да вика бърза помощ? Впрочем, това беше, ако сега си спомням, че това е станало в Белград, а в Швейцария имало друга история. Там се събрали в една църква и заедно с учителите си йоги и след това, като свършило богослужението, под църквата имало едно мазе. Това съм го чул от пастир Кирил Льотов, тая църква конгрешанска. Имало едно мазе, където имало един корен, ама много корени на някакъв много стар дъб. И всички от църквата отишли в това и се наловили за корени. И започнали да стискат корените и той ги пита, какво правите? Ма вика, в тия корени има енергия. Ние взимаме енергия и ще бъдем здрави като дъб и ще живеем дълго като този дъб.
И това, вика, беше второто разочарование и аз реших да си се върна към Евангелието, към Божиите чудеса. Нали? Ние знаем от Библията, че ще се явят лъжи Христи, които ще покажат много чудеса. Ще показват чудеса. Даже ще направят образ на Антихриста и ще направят този образ да проговори. Как ще проговори, не знам. Нали ще проговори някоя статуя на Антихриста, представете си статуя на Ленин или на Сталин, и тя почва да говори. Сега е възможно да се направи техниката до там и стигнала, че може и да проговори. И така, знаем какви чудеса извърши Господ, които никой друг не е извършил. Лазар беше 4 дни в гроба. Лазар е излезван достатъчно. Дъщерята на Яир. Талита, коми, момиче, тебе казвам, стари, мъртвото. Спир погребението на най-ската сина, на най-ската вдовица. И така, какъв беше? Вършеше чудеса и знамения. Една от причината хората да не повярват е, че не са видели тия чудеса. И те казват, никой не се е върнал отгоре, за да дойде или от този свет и да ни каже какво е и що е. Но аз знам, че мнозина са се върнали. И съм сигурен, че са се върнали, защото и аз съм се върнал. И мен, който ме гледате, че седа тук на стола, съм се върнал оттам. 76-та година на едно молитвено събрание по Дойската църква, да не ги наричам какви гадини са, ме простреляха в гърба с отровата, с която е отровен един наш писател. И то в двойна доза. В двойна доза. И като се прибрах и се съблекох, видах пробоите на ризата ми на две места, на потника на две места и на потника кръв. И си легнах и заспах. Но не можех да заспа. Сънувах някакъв сън, че се боря с една 5-6 метра голема змия. И когато я убих вече и отидах до главата й, тя събра последни сили и ме клъвна по ръката. Без да разбира, нали, че кръвта на змията, коя беше тази змия? Антихристите в България. Слугите на сатаната, убийците. Убийците на християните. Това са слугите на сатаната. И Господ ми откри, че на нашето събрание има такъв убиец. Нека да ме чуе и да се замисли. Какво ще му се случи? И защо Господ ми каза, ще натрупам радиацията на главите? И това не им стигна. Какво стана тогава? Кръвта на змията е била вече в тялото. И от тя бавно се разгражда, защото тия съчмички са запушени и те трябва да се отпушат и тогава да излезне отровата. И така една вечер започнах да се задушавам, не мога да си поема въздух и усеща като че ми се повръща и изведнъж, както исках да, нали, да се оригна с извинение, изведнъж изскочих от тялото и се намерих във въздух. И полетях. Минах през стените, отидах на Ботевградското шосе, там стигнах и от Ботевградското шосе ме подея на сила нагоре, лета като ракета. Потидах на една планина, но се оказа, че това е малка планета или може би е някакъв астероид или какво е нещо, не знам. Откъдето от Земята много хора пристигат там, на това място. И кацат на тая планина. Но тая планина започва да се върти и отива към една бездна. И хората
Само единици имаха сила, имаше една стена от един край до другия край, нагоре, надолу, тая стена загражда пространството. И тая стена пречеше тия хора да продължат натам, или тия души. Но аз видях там на стената един перваз. Изскочих и застанах на перваза. И гледах как хиляди човеци, стотици падат надолу в бездната и пищата, надолу в тъмнината и падат бездна. Това беха хората, които идваха от земята, не покаяни, не спасени. И тогава тази сила започва отново да действа, започва да ме носи нагоре в небето. И стигнах до едно стъклено море, за което говори апостол Йоан. А това стъклено море се намира пред тронната зала, под тронната зала, където в тронната зала се намират Отец, Син и Светия Дух. То странното беше, че Исус не беше седнал, както пише в Библията, Исус седнал от дясно на Бога, а стоеше прав. И тогава аз се помолих и казах: Господи, баща ми не е спасен, сестра ми не е спасена, роднини имам, братовчеди, много, които не са, моля ти се, върни ме обратно. И тая сила, която ме занесе там, ме върна обратно и ме занесе на леглото в кухнята. И чух от лявата си страна, казват, че от дясно на човека стои дявола, от ляво ангела, защото от дясно са маршрутиите, греховете, от ляво е фанатизъм и трябва да внимаваме, да не се отклоняваме нито на ляво, нито на дясно. И този глас каза: дишай! И аз поех въздух и се събудих. Беше през лятото, юли месец на 76-та година и целият бех бучка лед, бех избръзнал. Станах, започнах да се разтривам, да топлих се и ето ми сега стоя пред вас. Върнах се. Но има моменти, когато идва такова отчаяние и казвам: Господи, защо ме послуша? Защо ме върна? Или ако сгреша нещо, си казвам: ами ако сега не мога да мина там през бездната, ако не мога да прескоча. И веднага казва: Господи, прости ми, че се усъмних, както летех нагоре, си казвах: ако тая сила, дето не носи, ми остави, какво ще стане с мен? Какво ще стане с мен? И това чудо в моя живот е чудо преди всичко за моите убийци. За моите убийци, защото като ги видя в трамвая, им каза: ела да се видим. Той скача от трамвая и по тротоара бега като не знам какво. Професора, който ме нахрани с изотопите. Полковник Владимиров. Владимиров, ела да се видим. Скочи от трамвая и като дръсна и побегна, тича, бега, не бой се, бе. Те може би си мислят, че виждат моя ангел или те са сигурни, че аз съм заминал. Ама не съм заминал. Ето бе между вас. И съм се върнал да свидетелствам. Да ви кажа. Много народ загива. И трябва да ви кажа, че докато бех там на тая тоя, има неща, които на мене са казали там и от Бог Отец и от Святия Дух. Това се отнася за мен, не мога да ви ги кажа, защото когато съм ги казал некъде, те почват да се присмиват и шамарите идват веднага. А и Господ казва: внимавай. Знай пред кого разказваш и как го разказваш, да не би някой да похули името ми и след това знаете какво ще му се случи. И аз да стана причина той човек да погине. Така че чудеса стават и в ставали са и в моя живот.
И аз съм видял в името на Исус и царени от рак. За съжаление не се получи с брат Мирослав. Не знаем причината, но знаем, че Бог никога не прави грешки. Никога. Защо той прибра Мирослав, той си знае. А аз ви казвам, пред цялото време, като се молих за него, усещах помазание и сила, помазание, сила. И бех абсолютно сигурен, че Господ ще го изцели. Когато беше в болницата, той, докато беше в болницата по телефона, и се обаждаше по телефона, вече загубих гласа си и продължавах. И аз вярвах. И като се молих, усещах помазание, сила. А това помазание е било за това, че Мирослав се спасява, че Мирослав отива в небето. Защото ние не знаем Божиите пътища, те са по-високи от нашите пътища. Затова съветвам ви и вие да вкусите от чудесата, които Господ върши. И аз съм изцеляван много пъти, спасяван съм много пъти, пред невероятни обстоятелства съм бил избавен, предупреждаван. Много добре знаят моите врагове, които ми организираха автомобилните катастрофи, които ми организираха трудовата катастрофа в Мездра. Много добре знаят, че някой ми избавя. По чуден начин ми избавя. И аз му благодаря и съм дошъл да ви кажа, спомнете си и вие, колко пъти Господ ви е помагал. Колко пъти, а колко пъти без аз да знам, без аз да знам, за тия, които не са чули. Нали, когато тръгнах, когато беха внесли на нашия брат Иван Калоянов, братовчетка му, беше партийна секретарка на завод 6 септември, беше внесла предложение в Стопанския съвет да бъде уволнен и когато председател на профкомитета Райчо Каравасилев е попитал, защо бе, аз го познавам този човек, аз съм работил в неговата бригада, защо ще го уволнявам? Ами защото е християнин? Бе, какво като е християнин бе, и мухамеданин да е, какво като е християнин? Не, той трябва да бъде уволнен. И точно тогава идва един човек, среща ме там по една алея завода, къде се намира противни участник, вървете с мен, аз отивам там. Кого търсе? Абе, някой си Петър Вел. А, и аз съм Петър Вел. Така ли? Еми, ние с теб. Вика, след 2-3 дни трябва да пътуваме за Чили. И аз си изсмях. Чили ли? Какво Чили, бе? Има решение, тук са дали Стопански съвет, бе. Съкръщават и ми говорят. Той се ядоса, дърпна. Това от куфърчето отвори го, извади една заповед, че ти да се командироват Сантьяго Чили, Асен Умов и Петър Ивало Белев. Това твоето име ли? Моето. След няколко години тая заповед ще дойде. Министър Иван Попов ли беше, не помни, Иван Попов. Ще дойде и при вашия директор и вашите управници, вика, ще позеруват на министъра и ти ще завидеш с мен. Аз обаче не вярвах. Аз си казвам, това ми правят ми някакъв капан. Антихристите ми правят капан. Отидах на църква, мисля, че беше на Бачо Киро, след църквата да се помолиме. Помолихме се и една сестра каза, ау, брат Петре, виждам страшна катастрофа, не дей да пътуваш. Обаче аз си помолих и казах, Господи, да пътувам ли? И виждам, че пътувам и в която, над която страна лети самолета, такава музика се пуска, чувам в ефира. Такава музика чувам в ефира. И реших да пътувам. И пътувам. И когато самолета на Air France летеше на Франция, пускаха в самолета френска музика, когато мина над Испания и испанска музика, когато минаваше над Марокко, африканска музика. И където минаваше такава музика, това, което го сърва, това ще стане. Нали? Отидах. И тогава стана нещо в Чили. Един
електрокар ли беше, мотокар не помна, беше направил една такава авария, която сигурно не се е случила на 1 милион електрокари, но там ще се случи. Изролени зъбите на короната и на пиньона, оние, които разбират от диференциал, знаят какво означава и трябва да бъде ремонтиран. И търговския представител и посланника казва, трябва да ремонтираш. Викам, няма как да стане. Те не могат да се лепат, нито могат да ги фрезовам тук, да пратят резервни части. Какви части? Веднага извадих там, т.е. всеки електрокар и мотокар си има документация. Извадих, пратих тук в Балканкар да изпратят тия части и да ми удължат командировката с 10 дена. Ама как тия моите врагове ще ми удължават командировката с 10 дена? Отговарят ми, веднага се връща и в България. Добре. Посланика ме вика и казва, аз мога да ти удължа командировката, но понеже знам какво представляваме българите, ще те подгонят, защо си поискал аз да ти удължа командировката. Ти реши, ако кажеш, удължавам ти командировката. Ако кажеш, връщаш се в България. Утре ще ви кажа. Моля се. Господи, да остана ли, да ми удължат ли командировката или да се върна в България? Сънувам сън. Две златни корони на небето и оттам чувам. От тия корони, само короните виждам. Не знам кои са тия две златни. Един е Исус, но другия. И чувам. Веднага се връща и в България. А търговския представител е изпратил писмо до Министерството и до директора на Балканкар да се удължи командировката на техника Петър Велев с 10 дни. И минаваме, когато отивах към летището, минаваме през пощата да видим дали е дошъл отговор. И отговор нямаше да има, защото Бог каза, върни се в България. Качих се на самолета и се прибрах в България. След 10 дни самолета на Air France, с който трябваше да пътува Петър Велев, излита от Сантьяго, минава през Кито и коя беше Богота. И когато излита от Каракас, столицата на Венецуела, жителите на Каракас, този град е много интересен, защото е населен на една наклонена, така, на една наклонена равнина, наклонена, и оттам се вижда океана надалече, нали, от все едно на Балкан. Жителите на Каракас виждат, че самолета на Air France планва, забива се в океана и всички пътници и екипажа загиват. Самолета, с който трябваше да пътува Петър Иванов Бен. И тогава полковник Владимир ми казва, имаш човек. Какъв човек? Има човек, който те пази и ти помага. Разбира се, че има. И сигурно е някой министър. По-голем е от министър. Е, по-голем от министър е само от другара Живко. О, много по-голем е от другара Живко. Няма по-голем от другара Живко. Йодосов. Има. Има по-голем от другара Живко. Той ви. О, да бе, другара Брежне. И това останал с обещение, че другара Брежне е пратил в чин. Обаче искам да му кажа, ако ми слуша. Владимиров, този, който ми помага, е по-голем и от Брежне и от всички велики човеци. И този, който ми помага, се казва Творец и Господар на Вселената. И когато той реши да ми помогне, каквото и да правите вие там, убийците, нищо не може да направите. Защото той е решил. И сега брат Лазар ми казва, като му говоря така и той, абе, какво говориш, бе? Е, там един снайперист от съседния блок, вика, като се появиш, вика, на балкона, ще натисне спусъка и си нози свят. Викам, няма да стане, брат Лазар. Е, как няма да стане? Няма да стане.
Една секунда преди да напусне списъка, ангела ще му удара и снайпера и той ще застреля това, дето е над мен отгоре. Така ще стане. Ей, така, хвайте. Нека ме чуят тия, които са се молили да умра. Защото аз знам, че много хора се молят да умра. Дори са казвали, ами аз съм ви казвал тавна. Един, който се молил да умра. Ходи на църква в една баптистка църква. Той Петър Велев да умре, да не лъже хора. Обаче, това кой и кога ще умре, го решава Бог. Той, не вие, господа антихристи, не вие убийците, а Бог. Защото ето вие ме убихте, нали отровихте ме, нахранихте ми с изотопи, много добре знаете всичко това. И в тази болница за професионални заболявания, лаборантките казват, не може да открием, сега отрова си отрове. В отровата има и метали, има и неметали, някаква специална отрова. Те не могат да я открият. Ами тя е специална отрова и е направена, за да избиват християните. Е това човеци ли са? И сега брат Христо вика да се молим за те. И аз се моля за те. Ама аз се моля, Господи, моля ти се, спаси го Владимиров. Докарай го до покаяние. Моля ти се за Калоянова. И когато нали, дойде този Иван Калоянов, нали, вика, може да поговоря с вас? Може. Може да ми спратиш до специята? Може. Вика, аз съм член на Централния комитет на партията. Викам, да, добре, много. И го питам, как си казваш Иван Калоянов? Ами имаше една Калоянова секретарка на партиен секретар на завод 6 септември. Жива и здрава. А, не, вика, почина. А той, дето искаше да бъде уволнен, какво става с него? Второй, и той си отиде. Ти не си от рак. Не от рак, от инфаркт. Не се радвам, а сега се моля. Господи, това, което са съгрешили против мен, аз от сърце им прощавам. И не им го зачита и за грех. Защото е верно, беше полежах по болниците, мъчно и беше, не ми стигаше въздух, задушавах се, влачих си краката, ама ето доживах до тия 88 години и 5 месеца, доживах и тия години, благодаря ти, а пък когато решиш да бъде твоята воля, не аз когато искам, не когато враговете ми искат, а когато ти, Господ. И затова те моля за тия нечистици, които се молят аз да умра или искат да ме уморят, не им позволявай. Не им позволявай, нека те да се ударят в камъка, да се ударят главите и да се опомнят и да се свестят. Не искам да отидат в ада. Но той, който идва между нас и извършил такова убийство, да се покаи, защото ще гори в ада. Да знае, че има... Господ ми открива, че между нас има убийца. Да се покая. Да се опомни. И така, Бог върши чудеса и днес. А дали един човек ще си отиде днеска или след 100 години за вечността, има ли такова голямо значение? Има ли някакво значение? Огромно обаче значението, след като си отиде, къде ще се събуди? Къде ще се събуди? Дали Господ ще му каже? Ама Господи, аз ходех там на Солонска, ама аз ходех на Бачо Киров. Дано, да не бъде, да каже, да ни каже, не те познавам. Ходил си, но аз не те познавам. Кога ще каже на такъв човек, не те познавам? Ами когато се окаже, че ние не го познаваме. Ние не го познаваме, да знаем кой и какъв е.
И така продължаваме да говорим кой е Исус, какво знае Той. Исус знае абсолютно всичко, каквото ние мислим. Какви планове правим. За къде сме тръгнали. Помнете си, когато слизах от планината, Исус попита ученици, за какво се разговаряха из пътя. Не знаеше ли той за какво се разговаря? Не знаеше. Знаеше за какво се разговаря. Разговаряха се, кой е по-голям. И той за мен на дете, който се смири като това дете, той е по-голям. Някой се докосна до мене. Той знаеше ли кой се докосна? И знаеше, разбира. Какво й отговори на жена? Жено, твоята вяра те изцели. Ако се докосна до дръката му, ще бъде изцелен. Кой беше другия, който знае всичко? Една жена, викаше там и ходеше по него. Не е редно да си вземе храната от децата и да се даде на кучета. А евреите по това време са наричали околните народи. Кучета, хананейката. Да, Господи! Обаче и кучетата ядат от храната, която пада от трапезата на децата. О, жено, голяма е твоята вяра. Иди си. Беса излезна от дъщерята. Когато ти отиде, дъщерята е освободена. Затова ние, които имат такива проблеми и са атакувани от бесове, какво иска Господ? Некои да вярва като хананейка. Той знае кой вярва, той знае кой не вярва. Той знае, нали, ние викаме Господи и помилвай го, ама дали ще го помилваш, дали няма да го помилваш, хананейка. Не бой се, само вярвай на дъщерята на Йоир. Не бой се. Какво му казаха? Не безпокоя учителя, дъщеря ти умре. Не бой се, само вярвай. Знаеш ли, че е умрял? Знае. Знаеш ли, че Лазар е умрял? Не знае. Лазар заспа. Учителю, що ме заспа, ще оздраве. Лазар умря. Къде беше? На два дена път. И знаеш ли, че Лазар е умрял? Но аз отивам да го събудя. Знаеш ли всичко? Защо? Защото е Бог. Защото не е само човек, той е и човек, но е Бог. Той знае всичко. Знае всички планове на антихристите, откъде ще минат, какво ще направят, как ще разтурят църквата, как ще унижават свещеника или как ще убият пастира или така да. Той знае колко народ са избили невинно по такъв начин с разни отрови, с разни ети. Сега нас не каза една умираща медицинска сестра, един човек свидетел. Ти било ли си на някой човек инжекция и той да е умрял? И да, директорът на болницата каза, удари му тази инжекцията, това да го ликвидирам. Удари му инжекцията и той си замина. И тая медицинска сестра сега рита и умира. И какво да прави? Ти защо съгласи да отидеш и да му... Еми, защо? Какво да прави? Ма ти знаеш ли, че този човек ще бъде? Ми знае. А сега какво да прави? А сега ти си на нейното територие. Така че ето, откъде идвам тия знания при нас? Дарба знания. Откъде аз да знам да ме заведе при една медицинска сестра, тя да ми каже, че е била инжекция на един човек, той е умрял. За да знам, че и мен като съм е хранен и в биологическия факултет, мен Господ ми откри. Нахраниха ви с изотопи. Нахраниха ни с изотопи. Сандвич, маргарин, шунка, нарезана на малки парченца, помня го, като сега. Изядахме с Костадин Коцев, подухме се двамата, Коцев замина за Бургас и оттам го докараха умрял. Е, той е професор, дето ни нахрани. А тази лаборантката, много притеснена, казва, ние тук работим с изотопи, ние тук работим с изотопи. Да загреме, какво става? И сега тия хора
Къде ще се будат? Защо го казвам? Да ми чуят, да се упомнят, да си събудят, защото пътуват за ада. Пътуват за ада и там има едно пространство, откъдето падат много души. И докато бех там на стъкленото небе, само, може би за малко време, само една жена отлетя нагоре към тронната зала. И тази жена беше бояджийка в завод 6 септември и беше много кротичка. Тя беше художничка, но явно е била подгонена като художничка, защото не искала да нарисува партийните величия сигурно. И се уволнили и тя се е принудили да работи като бояджийка, но явно беше интелигентна, културно образована жена. Нея видях, че отлетя към тронната зала. Един на 100 заминава, а другите падат долу бед. И затова, кайте се, спасявайте се, бегайте от греха. Не си въобразявайте, че никой не ви вижда. Не си въобразявайте, че никой не ви чува. Не си въобразявайте, че никой не знае какво мислите. И знае какво мислите, знае какво говорите, знае какво вършите. Всичко, всичко, всичко си знае. Дали оне път ви казах за това, съжалявам много. Молих се за една жена, която получи инсулт и беше инфаркт. И сънувах сън през нощта, трябваше с Маргарита да отидем при нея да я в болницата и през нощта Господ ми каза, няма да я изцеля. Нейният внук е писал донос против теб. Няма да я изцеля заради тоя дом. Ама Господи, нищо, че е писал, аз му прощавам. Ти му прощаваш, но аз няма да му прощавам. Вие, които сте писали доноси, които пишете и правите разни фласьори там, колко доноси сте и колко хора сте погубили, опомнете се, защото иде видов ден. Иде видов ден. Иде видов ден, защото Господ ми открива убийците какво правят. Имат си специални фасори такива и като ликвидират някои, слагат ги там и се радват колко хора са били избити. Колко хора са ликвидирани. Господ да има на помощ. Амин. Какво да правим? Господи, моля се за тия, които са опитали да ме ликвидират, да ме убият. Моля се, прости им греховете. Няма да им простя. Няма, ти им прощаваш, но аз няма да им. Ще им прости ли Господ греховете? Ще им ги прости. Кога? Ами когато изповядат греховете си. Когато дойдат тук и кажат, аз извърших убийство. Аз убих Димитър Куличев. Аз убих Христо Куличев. Аз убих еди кой си. Тогава ще им прости. Но до тогава няма прошка. Не дейте се заблуждава. До тогава няма да има прошка. Освен това, Господ Исус Христос е най-великият пророк. Той предсказа първо своето предаване Юда Искариотски. Има тук един, който, нали, той знаеше мислите, той знаеше къде е ходил Юда, той знаеше с кого е говорил. Спазарил се е за 30 сребърника. Знаеше всичко. Един от вас ще ви предаде. Да не съм аз, Господ. Да не съм аз. Ти рече. Освен това, той знаеше, че трябва, че бъде разпаднат, че ще умре и че ще възкръсне. И това го каза на няколко пъти на апостолите, на няколко места им говореше и казваше, човешкият си така трябва да бъде предан. Трябва да бъде намразен, за да може да бъде спасен човешкия род. Но освен това, той знае бъдещето на цялата Вселена. С едно нещо, което той самият каза, че не знае. Деня и часа на неговото второ идване. Защо не го знае? Сега брат Тодор Енчев, покойният Тодор Енчев, казва, брат Петре, аз съм убеден, че Исус ще дойде след 2-3 години, ще бъде така. Ще дойде Божия Син.
Викам, аз съм убеден, че няма да дойде, защото има неща, които трябва да се изпълнят. Освен това Исус каза, че никой не знае, дори Исус не знае. Така е, вика, той не е знаел, когато е бил тук на земята. Обаче, като отишъл на небето, Бог Отец му е казал, вика, часа и деня, и сега той може да го каже на когото си иска. Тая лъжа се проповядва и в Адвентната църква. Същото нещо са ми го казвали адвентисти. И той е казал на Елена Вайт, кога ще дойде. 1848 година. Е, дойде ли? Не. Еми не дойде. И кой беше там? Джозеф ли беше? Смит. Джон Мормонски. Техния пророк. И в Америка текстилните фабрики започват да произвеждат бели дрехи. Бели и цяла Америка се накачени с бели дрехи, чакат, стоят една, може две нощи, а Исус не идва. Ами не идва. А защо? Исус не знае. Защото още деня не е определен, бе, хора. Бог не е казал на тая дата ще дойде Исус. Деня за Христовото пришествие не е определен. И затова никой не го знае. И затова не вярвайте на никакви пророци, ще дойде 1999 година, Исус ще дойде. Но страда му. Минал ли 1999? Дойде ли Исус? Ми не дойде. Никакъв пророк, който и да е ви каже, че на тая дата ще дойде, не му вярвай. Това не е вярно. Защото деня не е определен. Когато Бог определи деня, той ще каже днес. И в същия този ден Исус ще дойде. А нема да каже Бог, след 100 години Исус ще дойде. След 50 години нема. Днес ще дойде. Когато Исус каже. Когато Бог Отец каже. До тук. И така, разбрахме ли се кой е Исус? Всемогъщ Бог, който всичко знае, който всичко помни, който знае бъдещето на човечеството, знае моето бъдеще, знае вашето бъдеще, знае откъде ще мине, знае какво ще направиш, знае и знае всичко. И тия, които не са се покаяли, да се покаят, защото има една пропаст горе, която трудно се прескача. Трудно се прескача. А когато сме се покаяли, ще кажа, на хванатата в самото дело на прелюбодеяние. Жено, осъдиха ли те? Не, Господи, и аз не те осъдих. Иди си и не се грешавай вече. Обаче аз не знам какво се е случило с тази жена. Ако тя си отишла и не е съгрешавала, тя е в небето. Но ако си отишла и казал, ето всички се грешават, то толкова и е продължила, не знам, трябва да стане, трябва да стане. Казвам това, защото напоследък има голямо отстъпление от вярата и може да си новороден. Спасен, завинаги спасен, аз това не го вярвам. В баптистите пеят една песен, спасен, завинаги спасен, аз не я пея, защото не е вярно. Исус казва друго. Който стои до край, той спасен ще бъде. Амин. Защото ако не стоиш до край, и там ги да имаш, и служение да имаш, и езици да говориш, и да ги тълкуваш, и да чудеса да правиш, ако не стоиш до край, а един час преди смъртта си се отречеш от Исус и се откажеш от Бог и похвалиш Святия Дух, заминаваш. Не заминаваш. Колко души имаме. Ето, и аз съм свидетел на мен, който ми каза за един човек, Здравко, от Банкя, от Бачо Киро, 50-та църква. Много роден, кръстен, нали? Обаче се разболял драк. И Филип Цачев казва да отидеме, брат Петър, да се помолим за този човек. Отиваме, брат. Обаче сутринта Господ ми казва, няма да бъде Здравко и сега. В пияно състояние Здравко похули Святия Дух. Осъден е. Осъден е край. Присъдата ще се изпълни, защото тя не може да се провери.
Исус е казал, а който похули Святия Дух, няма да има прошка за него. Ни на този, ни на онзи свят. И ние отидах кратко, седи на един стол. Раздравко, повича ли да попиваш? Да. А да хулиш? Много. Брат Филипе, чуваш ли? Човека си признава. Ама моля ти се, брат Петре, сега тук сме събрали, помоли си за него. И аз само това се помолих. Това ми беха думите. Аз ти исках да кажа, Бог да даде сила, за да бъде изцелен. И само казах, Господи, сила дай, както седеше на стола, като го гръбна една сила и го пърли във ъгъла на стаята, заедно с столата. И братът изтъти, слава на Бога, Бог го изцели. Обаче след два дни си отиде. Затова, моля ви се, не вярвайте на спасен, завинаги спасен. Спасен, който устои до край. Който устои до край, спасен ще бъде. Добре. Нали, разбрахме ли се кой е Исус? Почти сме накрая. И какво каза на Никодим? Както Моисей издигна земята в пустинята, тъй човешкият син трябва да бъде издигнат. Та всекой, който повярва в него, да не погине, но да има вечен живот. Това трябваше да стане, да бъде издигнат и той е издигнат. И сега, който повярва в него, то не само да вярва, а да изпълнява това, което той казва. Да обича ближния както себе си, да обича Господа своя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и тогава ще бъде спасен, защото има хора, на които ще каже, не ви познавам, това е най-страшно. Ама Господи, аз проповядвах Словото Божие, аз правих еди-кво си, аз носех хорубмите в църквата, носех кръста в или иконата на Свети Георги или дава това. Не те познавам. Това е най-страшното. Да не бъде това с нас. Да не бъде това с нас. А да каже, дойди, верни ми, рабе, на малко си бил верен, на много ще те поставя. Бъди. И така от нас исках какво да бъдем? Верни. Да му бъдем верни на това, което е казал, да му вярваме, че то ще стане. Брат Христо, кажи да бъде. Пропусна тук да. Един брат ни пише, но преди да го прочета, да му бъдем верни, идва и при мен още едно. И послушни, защото който ме слуша, ще живее без опасност, ще бъде спокоен, без забойство. И послушанието е по-добро от жертвата. Само го добавям като стих. Така, брат Ради пише. Кой? Ради от Гърция. Да. Пред събранието се грешил и пред събранието ме моля да го прочета. Брат Христо, гледах събранието от събота, милата. Да. И моля да искаш прошка от брат Велев и от цялото събрание. За всяка лъжа и заблуда, когато съм казал и направил и ги моля да ми простят и извинят, също така преди моля, предай моля нуждата да се молят за мене. Бог да ме помилва и прости за всеки грях и да ме освободи от лукавия. Благодаря ти за всичко, Господ с теб. И втори път ми пише, това вчера, днеска ми пише пак, брат Христо, моля, предеш нуждата. Предавам нуждата, решението е ваше. Ами ти му пиши, не знаеме за какво да ти простиме. Той каза за всяка лъжа, за всеки грех. Еми, той трябва да каже какво е сгрешил. Аз съм свидетел на изцелението на майката Светла на Виктор Вирчев. И Виктор Вирчев заявява, че майка му никога не е била болна. Вие разбирате какво става? Искат да ни изкарат нас лъжци. Обаче вижте какво каже. Като каза Виктор, че майка му никога не е била болна, разболе се от същата болест. И Виктор си замира. И Виктор си замир. И жена му ме пита, бе брат Петре, абе,
Виктор каза, че Светла никога не е била болна. Аз го питам. Абе, брат Петър казва, че е имало една патерица там в дома и тя е ходила с патерицата до туалета. И го питам, Викторе, тая патерица каква е дома? Абе, отде да я знам каква е. Разбирате ли какво става? За какво трябва да направим ние? Да се молиме, но без да казваме имена. Без да казваме за кого става въпрос. А то тогава няма да стане и царението. Защо? Защото трябва да запазим авторитета на тия хора. Авторитета им. И аз ви казвам, или авторитета, или живота. Или парите, или живота, или авторитета. А тия хора, които беха и царени от рак, знаете ли какво казваха пред мен? Изневерявала съм на мъжа ми. Изневерявал съм на жена си. И Бог ги изцелява. И Бог ги изцелява. Ама авторитета им пада, нали? Пред мене те не могат да милят за много големи светци. И какво като си мен, какво ме боли или нещо става с мене, като ти ми кажеш, че си изневерила на мъжата. Съжалявам. Съжалявам те, че си допуснала да пропаднеш. Но сега ставай. И Господ те изцелява. И това трябва да направиш. Това правиш. А щом се перчиш и казва, кой? Аз ли? Заминаваш си. Заминаваш си. Защото Бог знае истината. И затова ради да отговори, защо подигна въпроса. Защо подигна въпроса за тая жена от Швейцария. И сега тя ме обвинява, че била свързана с сатанисти, с масони, с знамки, аз съм я бил... Вие чухте ли такова нещо, аз да съм казал за нея? Не. Аз казах, че едно семейство с Димчо Бехме, живеят на Константин Величко, близо там, са отишли в Швейцария да се молят на един камък ли беше? При един камък от цяла Европа се събират молители да се молят против масоните, против сатанисти, против окултисти, да се молят там на този камък. Но то се отнася за друг. И аз си писах в скайпа. Отнася се за друго семейство. Не, за мене се отнася. И така. И така. Ради да отговори на тия въпроси. Освен това, трябва да каже какво е излъгал. Не може така общи преки. Ако може църквата да ми прости, и аз искам така. Моля, уважаема църква, простете на Петър Велев, който е съгрешил. Откакто се помни до този момент. Така ли става православната църква? Трябва да отидеш пред свещеника. Ами, отче, ако можеш да ми простиш, откак се помни? Е, какво да ти проста? Ами, откакто се помня, какво съм съгрешил? Аз ти прощавам. Ама Господ няма да ти прости. Ми трябва. Защо? И защото е писано, какво трябва да се прави тук. Изповядвайте един другиму греховете си и молете се един за друг, за да се изцелите. За да се изцелите. Трябва да изповядаш греха си, ако не на мене, на свещеника или на пастиря, или на некои, изповядай, ради, изповядай греховете си. Ние ще ти простиме, ама то няма да стане. Защото трябва да изпълниш другото, за което беше свален от престола, от Анвона, брат пастир Тодор Енчев, от който много съм се насърчавал, от неговите проповеди. Но когато Господ ми каза, иди кажи на Тодор Енчев, че няма да му дам дарба на изцеление. Църквата в Подуяне се моли години наред, пости и се моли да му дам дарба на изцеление. Такава дарба няма да му дам. Но ако в Подуянската църква болните искат да оздравеят, да изповядат греховете си един на друг, да се молят един за друг и ще ги изцелявам. Отивам и казвам. И той казва. Брат Петре, ние няма да си изповядаме греховете, защото това го правят католиците и православни. Ние няма да си изповядаме. Защото това го правят католиците и православни. Чувате ли? Един евангелски пастир казва, че католиците и православните изпълняват Божието Слово, което казва, изповядайте греховете си един на друг и молете се един за друг, за да оздравя. А те,
няма да се изпълнят грехове. Да какво да значи? Изпълняват ли? Еми не го изпълняват. И тогава, нали, разбрахме се, не знам друго какво ми... А, той ми каза така. Брат Петре, това, че църквата се пости и се моли Бог да ми даде на мене дарване и царение, грях ли? Грях ли? И към не е грях. Ама Господ казва да не се издущават, защото няма да стане. А може и да стане. Е, викам, добре, нека стане. И на следващата нощ аз сънувам. За тия думи Тодор Енчев го свалям от амвола. И аз отивам и го казвам в църквата. Това няма да стане. И какво стана? И аз пътувам във влака с брат Борис. О, брат Борисе, ще си говорим и за Божите съдби. Се пътуваме за... Ти ли бе? Ти си казал, че мъжанака ще слезе от амвола. Това никога няма да стане. Брат Борисе, ако аз съм казал, може да стане, може и да не стане. Но ако Бог е казал, непременно ще... Не, няма да стане. Стана ли? И стана. Свалиха го. Първият път гласуваха 50 на 50, на второто събрани 84 против, 40 за. И слезна. Защо? Защото Бог каза. Защото Бог каза. Нема да си изповядаме греховете. Чувате ли ме, протестанти? Ние няма да си изповядаме греховете. Ми като не ги изповядате, ще измрете. Ще измрете в греховете си. Исус казва, изповядайте един други му греховете си. И ето аз ви казвам, тия и царени от Бог, от рак 20 или 30 или може би други, аз не съм един брой поли. Коста казва, че откакто той помни към 100 души са и царени от рак. Всички до един пред мен са се изтладали греховете, изневрява на мъжа си, изневрих на жена си, извърших еди какво си, извърших убийство, убих човек или нещо друго. И Господ ги изцерява. А не, ние няма да си изправим. Вие ако искате, това си е ваш проблем. Това е ваш проблем. Затова, Ради, ще се молим и за тебе. Бог да те благослови, Бог да благослови и майка ти. Но ако искаш греховете ти да бъдат простени, иди при един католически или православен свещеник и му кажи, това и това съгреших. Моля те, моли се за мене Бог. А пък ние ще се молиме, Господа ти прости грехове. Ако ги криеш, няма да стане, защото Господ, говорихме сега, че Той е Бог и знае всичко, знае мислите ни, знае чувствата ни. Ако пък желаеш и обичаш, кажи ми, защо повдигна въпроса за тази жена от Швейцария. И затова сега ви моля. Моля ви се, няма да приемам да се молим и за хора. Един съсед моли да се молим и за него. Той съсед може и да ходи, може да дойде тук и да се молим и за него. Да дойде тук и да се помолим и за него. Една жена е болна от тези, тая бойка, тук ли? Малката бойка. Да се молим и за нея. Тая жена може и да ходи, може да дойде тук и ще се помолим и за нея. Вече такива, еди кой си, не може да се моли. Защо? Защото утре ни обвиняват. Защо се молите за нас? Аз не съм болен. Моите синове не са болни. Защо се молите за теб? Не задрасках ми, както и да е. Добре, кажи. Сега, брат Христо, ти ми кажеш да се моля за управниците. Да. Така, да знаеш кой им пред... Не за управниците, а за управници. Има разлика. Управниците, които ни управляват, те са начестиви. И смятам това вече, моя мнение, че с тия 70% дата Господ ти е казал, че не може да се покаят. За тег да се молим. Не за тег да се молим. Ти го смяташ, че аз карам да те карам да горя. Един брат скочито го вика, айде моли се за Юлио Искариоски. Прощавам му, защото лошо е. Така, мисълта ми е да се молим за управници по милост, главна буква. По милост, които да има страх Божий, милост към сиромасите и да вършат неговата правда. Това е невъзможно за, невъзможно за непокаян човек. Моля ви се, не ме прекъсвайте. Обаче, има едно учение, Дерек Принс, Лочман и, да, и други, учението за ходатайствената молитва. Да се молим за хора, които са осъдени на смърт и са в тъмнина, глухота, слепота и тогава тия, които
вярваме, втората заповед. Да се молим пред Господ да ни покаже милост. Примери, примери в Словото те показват. Битие Авраам, Изход и числа Моисей и Езекиил, където Господ вече търсеше. Там Моисей и Авраам, т.е. Авраам, Моисей застанаха и се молиха. Господ не послуша Авраам, защото той спре на 10. А ако беше стигнал до едно, Бог щеше да го послуша. Така казва един, не да понявам. Обаче, Бог послуша Моисей на два пъти. На два пъти. И каза, прощавам според думата ти. Но третия път в Езекиил, вече сега помните, че чета Езекиил, 22 глава, ще се засъпиш ли човече за тях, за този кръвопролитен народ? Ще се засъпиш ли? Господ търси един човек, за да спаси цялата страна. И не намери и по такова. Ама какъв така, трябва? Че, да не става много да. Своя, брат, само да свърши. Добре. Да не, така, се, че, да не продължаваме, да не се ако, да не спорим. Ако търсим стихове, в които Господ иска да ни подари добри управници и кажем, Боже, ти си казал, да. Че тия стихове управници трябва да бъдат праведни, да има страх Божий, да има милост. Хубаво бе, брат Христо, намери ги тия стихове и кажи на Господ. И кажи ги на Господ тия стихове и той ще ни подари добри управници. За това, като говореше, че денят на второто пришествие не е дошъл, извини си спомних в 1 Коринтияни 15 глава, има един стих, който каза, ще бъде това открито своевременно, на неговото време. Когато дойде време, и ако Господ чака на основание това холестатите молитви и ние да участвам в управлението на земята, и ако се молим по-усредно, Господ ще отложи, ти си го казал друг път, ще отложи този ден малко по-нататък. Ако си мълчи, вика, давай Господи, идвай, ще дойде. Но той си знае. Това исках да кажа, брат Петре, прощавай. А ти искаш да кажа, че ако ние се молим Господ да отложи идването на пришествието, той ще го отложи. Така не, ли? Това е много, много глобално. Глобал. За България се молим по милост, вече 70 години, са се атеисти, антихристи и така нататък. По милост сега да ни подари някой, които имат страх Божий и милост към сиромасите, да даде възможност на тия 70%, които са негодни, така ти е казано, нали? Негодни за покаяние. Негодни за покаяние. А също време той казва, че иска да спаси всички. Има 30%, които са годни. А ти, които са годни, те са вярващи. За тях си се молим. Ето, те, Господи, 30% трябва да се молим за тия, които са негодни, защото Господи да спаси всички. Това е идеята. Предлагам, споделям, без да наложи. Да, добре. Сега, аз трябва да отговоря. Аз се моля за България, моля се за управниците и съм получил отговор. Знаете ли какъв е той отговор? Крадлив народ, крадливи управници. На крадлив народ ще му дам крадливи управници. На нечестив народ ще му дам нечестиви управници. На нечестив народ ще му дам нечестиви управници. Какво трябва да направи народа, за да има добро? Ами да се покае. Това е. Народа, ако се покае, Бог ще му даде добри управници. Ама верно, че са нечестиви, Господи, ама ти можеш. Това е общия... Ама Бог може да го изцери. Ама вярва ли? Не вярва, ама Бог може да го изцери. Ама нема да стане. Щом не вярва, нема да стане. Ама той е похудил святия дух, Господи, ама ти можеш да го изцериш. Ама нема да го изцери. Защо? И защо той казал вече? Защото е казал, че нема да го изцери. И затова, брат Христо, ти отговарям. На крадлив народ ще дам крадливи управници. На нечестив народ ще му дам нечестиви управници. На нечестив, на благословен народ, на благочестив народ ще му дам благочестиви управници. И сега, Панчо ли каза? Да. Еми, аз ходих два пъти в Румъния. Знаете ли кой е в Румъния? Църквите са претъпкани, манастирите са пълни с монаси и монахини. И църквите са претъпнали с народ. И този народ, сега Панчо ви каза, че Народното събрание започва заседанията си с молитва. Еми, такъв народ Бог ще го благослови. А нашето Народно събрание започва с ругатни и даже казаха, че с псовни. Псували се в Народното събрание. Това е местно молитва. Как да ги благослови тия народни събрания? А кой ги избра тия народни представители?
Кой? Еми, той е народ. Той е народ вижда. Нечестивия народ. Какво да говорим? Верно, има и почтени. И сега говорили от там от чужбина, тук миналата събота имаше една жена за тази, нали, кандидат. Мария. Кандидат за. Да. Само да кажа, че това, което тази жена каза за Мария Габриел, не се знае доколко е вярно, аз подозирам, че е лъжа. Ама изобщо не може ние тук да слушаме тия глупости. А ние не може да слушаме клевети по адрес на който и да е. Не може да слушаме клевети по адрес на никой. На никой политик. На мен не ми харесва този политик и той е такъв такъв. Не може тук да се разнасят тия клевети. И утре ще застанеме пред Бога. Ами там дойде една жена и каза за тази жена, че е един клас. А ти видели? Проверили дали е такава? Защо е вярваш на тази жена? Тя може да е пратена нарочно тук, за да разнася тия клевети. По адрес на той и на он. Добре. Много ще продължи, брат. Накъсно, казвай. И накратичко. Пропуснах да кажа за този човек, който е затвора, Данчо Анев Стоянов. Обади ми се. По памет, да не бъркам, 23 май, значи след 3 дена го пуснах до затвора. Аз го поканих да дойде на събранието. Обаче, той казваше, дойда, имам големи нужди. Затова се обръщам към събранието, всеки с молитва, както пише словото, в началото на седмицата, да отдели каквото може. За затворници. Да, за него, да. И като дойде, той ще каже от какво има нужда, да бъдем готови. Кой както желая. Това е задан, че не стояне. Добре, ние се молихме. Сега може да завършиме. Ако имате някаква друга спешна, но ваша нужда, не на комшията. Има един човек там, еди кое си село е болен, да се молим и за него. Нема да се товариме. Тия този човек вярва ли, не вярва, безбожник ли, кажи, Марко. Замолих сме, подкрепите вас молитва. Бог да ми помогне за кръвната захар да се нормализира в рамките на нормалното. Амин. И на мене. Вярвам, че Бог може. Амин. На медицината, на... те си говорят, прецин, аз вярвам на Бога само. Само Той може да направи това, което медицината не може. Сега, не знам дали чу ти Сашо и от Горна Оряховица, съпругата му, те беха с захар. Сега е нормално, но те са послушали лекарите да не консумират хляб. И като са почнали да не ядат хляб, захарта се нормализира. Не, това не е вярно. Не е това гарант. Не е вярно, защото не ям хляб. Прави си хляб от семена. Ама Библията пише, хляба подсилва сърцето. Нека не го цитирам точно. Нали? А Бог е направил пшеницата, Бог е дал хляба да ядем хляб и сега медицината казва, не дайте да ядете хляб, за да бъдете здрави. Еми не може, ние не може да пасем, ние не сме от такива пасоядни. Може да ядеме, нали, и плодове, и зеленчуци, но хляба си основна храна. Добре, брат Патрик. За Страя Розалия и Кристина да се помолим. За? Кристина и Розали. Там проблема е много сериозен, да се молим и за това семейство, моля ви се да се открие, ако има някаква причина, ако има нещо, което да се помолим и заради, Господ да даде сили да изповяда греховете си. Амин. За Розалия и Кристина, много тежък е случая. И за всички, които и споменахме и говорихме за тия хора, които тук пак ги издигам. Господ да се смири на тези хора и да ги помилва. Господи, слава да бъде името Ти, благодарим Ти и за днешния ден, благодарим Ти за Словото, прости ни ако нещо пак съгрешихме, в тия разправи с брат Христо, другите брати и сестри, които повдигат различни въпроси. Разбира се, по времето, когато ти беше тук на земята, учениците питаха, хората питаха, народа питаше. Ние сме длъжни да отговорим според Божието Слово. Ние сме длъжни да се молим за всички човеци,
Затова те молим и за брат Ради, ти да провистиш за него, да му дадеш сили да седне, да си напише греховете, да ги изповяда пред теб, които са смъртни грехове, да ги изповяда пред свещеник или някой, на когото има доверие, за да бъде развързан и освободен. Освен ако е похулил Святия Дух, там не може да му помогне никой, но те молим и не вярвам, надявам се да не е похулил Святия Дух. И така той да се моли и ние да се молим и за него, за да бъде изцерен и освободен. Амин. Също те молим и за тази Таня от Швейцария, да я помилваш, да я развържиш, да я освободиш, да я освободиш от всичко това, което я отдалечава от църквата и от Бога. Аз от сърце и прощавам всичките хули и заплахи. Аз знам, че няма да ме оплаши нито тя, нито който и да е друг, защото опитал съм, вкусил съм, знам, че ти стоиш зад мене и ме пазиш, и си ме пазил до сега, и ще ме пазиш до последния дъх на живота ми. И затова те моля да опазиш и нея, да опазиш и всички останали наши братя и сестри. Но най-вече сега те молим и за голямата нужда на сестра Розали и Криси. Смили се на този дом. Смили се и помилвай, Господи, и сестра Розалия. Ако има някакъв грях, който тя е забравила или не иска да го признае, да го изповяда пред свещеник или пред свещено служител, или има някаква причина той демон да разиграва и да измъчва Кристина, моля те, Господи, смили се на този дом. Развържи и освободи Кристина от бесовете. Развържи и освободи, Господи, всички останали, които са измъчвани от такива демони и бесове, които са под църквите и търсят помощ от църквите, а помощ няма, защото не са изповядали греховете си. Ние те молим и да им дадеш сила да изповядат греховете си. Молим и те за нашите приятели, за нашите роднини, които имат проблеми, да бъдат изцерени, да бъдат развързани, да бъдат освободени от всеки болести, зъл, нечестив дух. Молим ти за всички, които са атакувани от дух на шизофрения. Развържи ги, освободи ги, изцери ги, Господи, от дух на лудост. Смамри този демон на лудост, който се развихра из цяла България. Молим те, Господи, помилвай страната ни и народа ни, опази България от природни бедствия, опази България от катастрофални земетресения, опази България, Господи, от война. Слава да бъде името ти! Молим те, Господи, благослови свещениците, пастирите, проповедниците, оние, които печатат и разпространяват Евангелия, Библии, богослужебни книги, да се пръска светлината на Христовото Евангелие цяла България. И те молим и за 30%, които казваш, че има вероятност да повярват. Моля те, привлечи ги към себе си, Господи. А тие, които са станали негодни за покаяние, и за тях те молим да им дадеш шанс. Да им дадеш шанс преди да си отидат от тази земя, да се свестят и да се опомнят. Освен ако не са похулили Святия Дух. Молим те, смири се над нас. Изцери телата ни, изцери душите ни, очисти духовете ни, благослови домовете ни, благослови роднините ни, благослови приятелите ни, изцерявай и прослави името си и върши чудеса в България. Слава да бъде името ти. Господи, вярвам, че в България има святи мъже и жени. Ето ти ми показа, че има по манастирите монаси и монахини, които стоят твърдо във вярата, чисти души. Ти ги виждаш. Вложи в сърцето им, Господи, молитвен дух.
и дай до нас повече молитвен дух. Амин. Разпиляваме времето си. По пет пъти гледаме тая телевизия, гледаме едно и също, едни и същи разправи, препирни на тия управници, докарай управниците до покаяни. Молиме те, Господи, за учителите, за децата, за пътуващите, сега решават и техните решания, решавания са погрешни и ще намалят скоростта на 30 и на 10 да ги намалят, ние знаем, че катастрофите ще продължат. Затова подари покаяние на тия, които пътуват, подари покаяние на учителите, на Министерство на просветата, да започне вероучение. Господи, аз чух със ушите си, когато представители на Министерство на просветата заявиха в НДК, няма да има вероучение 1 000 000 подписи да съберете. Но това казва човечи. Но ако ти кажеш, Господи, ще има, а тех ще ги изметеш оттам. И ще поставиш там хора, които казват, ще има вероучение. Амин. Да има вероучение. Амин. И затова те молиме за дечицата на България. Амин. Опази ги от наркотиците. Амин. От този райски газ, който се разпространява и трови децата сега. А тие, които го разпространяват, разкривай ги. Амин. Изобличавай ги. Амин. Да си отговарят за злото, което вършат върху българските деца. Слава да бъде името ти. За семейството на брат Мирослав. Господи, молиме ти за семейството на брат Мирослав. Миличката Киргана беше като попарена на това погребение. Аз вярвах, че той ще бъде изцелен. През цялото време, когато се молех за него, усещах твоето помазание и твоето присъствие. Но ние ли съгрешихме? Какво съгрешихме, не знам. Но едно знам, че ти не можеш да съгрешиш, Господи. Ти правиш това, което е най-доброто, защото ти виждаш в бъдещето. Ти виждаш и искаш да спасиш децата му. Ти искаш да спасиш дъщерите му, които стоят далеч от теб. Моля ти за тия деца да си замислят къде отиде баща им, да си замислят на вярата на баща им. Моля те за Гергана, Господи, смалила се, измъчена, колко нощи, денонощно, нито ядеше, нито спеше. Моля те сега, дай сили. Тия две деца, тия две дечица на Мирослав, да ги отгледа, да ги възпита във вярата. Аз знам, Господи, знам. От опит знам, че ти си баща на сираците. За тия сирачета, Илия и Мария, баща й си отиде. На Славена и на сестра й Калина, баща им си отиде. Но ти вече си техен баща. И аз вярвам, че ти ще ги водиш по пътя истината и живота, да намерят истината, да намерят светлината, да намерят спасение на душите си. Както ти отиде в небето да ни приготвиш място, така и Мирослав отиде, за да приготви място за децата си. И затова те молим, Господи, ти да ги ръководиш и ти да ги водиш към покаяние, към спасение. Но те молим за духовна и физическа сила на Гергана. Много изтощена, много измъчена, Господи, смили се над нея. Моля те директно да я ръководиш, директно да и говориш, да усеща и на сън, и в нощно видение, и в действително, и чрез обстоятелствата да усеща, че й помагаш, че си до нея, Господи, пази я, помагай и опази това семейство. Също я опази, Господи, от лъже учители, от лъже братя, лъже христи, които се надпреварваха
да я отклоняват. А те ги докарай до покаяние. Благодарим ти. Молим ти за всички измъчени, страдащи, сираци, вдовици, болни, наши брати и сестри. Господи, ето брат Томи изповяда, 800 души са били на това събрание. И когато са попитали, има ли болни, гора от ръце, народа е болен. Ето тази нощ ти ми казваш, всички жители на това село са болни. И аз съм болен, казва доктора. Господи, болни сме от греховете си, болни сме, че сме отстъпили от истината, болни сме, че сме се отклонили наляво или надясно от тесния път, от тесната вратичка. И затова те молим. Върни ни сега при себе си. Върни ни сега на тесния път. Върни ни сега при светлината на Евангелието. И помогни ни да живееме Тебе угоден живот. В пост, молитва, общение, ръководене, любов, уважение, милосърдие. И когато казваш в Словото си има такива неща, тогава този живот, нашия живот ще бъде угоден от Тебе. Моля Те да ни разпуснеш с Твоята благодат и с Твоя мир. Амин. Моля Те, Господи, Твоя мир да царува в сърцата ни, в домовете ни, в църквите ни и в Народното събрание. Амин. Амин. И сега благодата на Господа Исуса Христа, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С чадата ви. Амин. С родовете ви. Амин. С църквата на Господ Исус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. Цяла България. Амин. По целия свят. Амин. Сега и до века. Амин. Амин. За дрехите да се молиш. Да, да, за дрехите. Извинявайте. Господи, издигам тези дрехи пред Теб, за да бъдат осветени. Освети и людите, които ще приемат тези осветени дрехи, които бъдат поставени върху телата им. Всички болестни, зли или чисти духове, напуснете телата им. Амин. В името на Отца, Сина и Святия Дух, амин. Напуснете телата им. Амин. Напуснете душите им. Амин. Напуснете духовете им. Амин. Напуснете домовете им. Амин. И отивайте там, където Бог е определил място за вас. В името на Исус. Амин. Когато казваме амин, да го казваме с вяра, за да има резултат. За Гергана да възпита децата си в християнската вяра. Какво? Да възпита децата си в християнската вяра. За Розалия. Още наши символи на вярата. За Розалия. Едно уръдие гръмна. За тези 30%, които има шанс да повярват. Виждам един кораб с целия личен състав, строен на палубата. Амин. Панчо, извинявай, че не те чух. За кое беше това личен състав? Личен състав на кораба. А за кое? За 30%, които... да се качват в кораба. Кораба е църквата.